100% на трюфен. Говори бай, брадър, 100% на къдрен. Ало, са квартиранчичи. Веднага в изповедалника да ми се дотътрят двете естрадни соцанчики, Кичка и Здравко. Здравей, бай, брадър. Благодаря за доверието. Виждаш ли, Киче, виждаш ли? Бай, брадър, много добре знае кой да викне. Най-големите звезди в къщите. Така е, здраве. Сега сме като едно време, бе. Големи зали, големи турнета, големи бюджети, истински любимци, уважение, престиж. Знаеш, помниш ли Волгите? Волги, как бе, помня ги, бе. Млъкнима, Златен Орфей, мисията ви е следната. Вие двамцата ще определите кой ще еде целия ви бардак. Бюджета за плюскани ви 9,53. Имате 2 минути. Поръчка, почни. Ами, Киче, ти готвиш, ти кажи, аз ще се съобразя с абсолютно всичко, бе, брадър. Дай ми дачи шоколад, защото свърши. Аз. Чакай, Киче. Шоколад не всеки еде шоколад, така че аз мисля, бай, брадър, че трябва да поръчаме 3 кила боб, нали, 2 пакета ориз, така... Значи искам да ти кажа... И момент се приключил. Значи чуал картофи също така, картофи и щайка с домати. Така... Значи много те моля, здравец. Айде, дръж са малко на положение, окей? Айде, дръж са малко на положение, защото малко взех да прекаляваш. Това са големи глупости. Според мен той не искаше това да каже. Какво ще правя аз кордон блето, бе, с боб ли? За какво пишеш боб? Дай да вземем неща, които... Молица, баба ти само кордон бле е яла. Ай сега, глупости, Киче, много добре се знаем. Много си се Ало, остави и на минута. Поръчвайте, какво че поръчвате. Аре, бе, значи, стига вече са. Значи, хляб. Нали така? Олю. Не. Значи на мен ми трябва зехтин. Зехтин екстра вържен. Екстра. Зехтин ми трябва, защото какво ще готвя сьонгата? Сьонга, бе, без глупости, бе. Значи, Киче, какво ми се правиш ти? Ти само сьонга си яла. Яла си ти сьонга един път и то на Орфея. Айде, моли ти се. Значи аз ям само сьонга. Моли ти се глупости. Бобо, ей ти една сьомга тогава. Лятото е фанах лозенец измежду пацуличи. Чудесна сьомга това между другото. Е в Хариста. Няма за 100. Да, айде сега, моли ти се, бе, брадър, комплексарски изпълнения. Яла е тя сьомга, нали всеки ден яде сьомга вкъщи за закуска, обяд и вечеря. Моли ти се, трябва да пише едно голямо картичка. Много ти се моля, значи аз имам поне 7 златни Орфея. Имам 2 мелодии на годината и 1 спечелен Ален Мак. Така и 3 карамфила от таверната в Кавала. Ей, тустолопие! Ако ни побързате, ще ми идете бахора. Така, казай, ти кой искаш последно? Аз съм на сьомга, казвам. Сьомга няма сьомга. Сега дай първо да поръчаме основните неща. Разбираш ли? Добре тогава, сирене, пиши. Така, пишем сирене. Сирене. Хубаво започваш. Тире камембер. Тире камембер ти казвам. Ти луда ли си? Трябва ми филе от питом на антилопа. Хапки от месо на розово фламинго. Трябва ми филе от кула, трябва ми хайвер от рибачук, трябва ми трюфели ала франчезе, трябва ми задушени. Бюджета ви свърши още на антилопата, лакомио. Ся, за да видите, че съм ларш, получавате една чушка, 5 броя чиквеносени. Сега ще бъде пишери, като е на земята, аз мога да дай на мене. Скиритка чесън смухъл. Хващай! Мирудия. Мирудийката. И кокоши трън. Не, това е храна, бе, Здравко, ще го кръстя на тебе. Какво искаш? Това е храна, това е. Тя по кръчмите, нали? Само хайвер е яла. Айде, моли ти. Значи аз ям само сьонга. Как се пише сьонга, бе? Сьонга. Аз само сьонга ям. Това е, аз айде да не се отварям устата. Здравейте, съквартиранти. Искам да ви кажа, че тук всичко се чува. Какво е това? Тя е пипна, аз няма да е. Какво е това? Ей, Лудо! Тей, довтаца, обявявам те за президент на бараката ми и ти ще решаваш ко да идете. Благодаря ти, Господи. Хубава работа! А мелото е крачмарски певач. Ай, стига! Дай ми. Здравко, нямаш право да говориш така на един президент. Understood, окей. И това сега българско ли? Българско. Не е българско. И как да не? Мен ме чакат моите фенове, а ти ще ми говориш така. Обявявам, че тази седмица в къщата няма да се яде. Еми така? Да. Здравко, understand. Това не е български. Кишка, да не се отварям устата. Ай, моля ти се. Ай, моля ти се. Няма да се яде в къщата, ще се пеят само моите песни и ще се храним с енергия
от слънцето. Атей, точно тъй, Луно! Ма ти си феномен, ма! Сина риба от Златния Орфей направи Cirque du Soleil! Ох, Котьо! Леко,